Добър ден. Радостен съм, че мина на второ четене промените в Закона за устройство на държавния бюджет, които са една основна част от пакта за финансова стабилност. По този начин от 1 януари 2012 година, още от следващата година, вече имаме две стабилни финансови фискални правила, нещо към което се стремихме още от началото на тази година в консултации с всички политически партии, представени в парламента. Това защо е важно за България? Важно е да се отличи още повече като страната в Европейския съюз с най-стабилна финансова и фискална дисциплина. И съм радостен, че днес успяхме това да го направим.